Здравейте хора, аз съм Radio Gameplayer 2000, а това е Need for Speed Underground 2 епизод 5 от първи сезон. Почти към края на първи сезон сме. Този епизод няма да бъде много дълъг, само 3-4 минути, защото нямам време. Трябва да ходя на едно място, нямам време кога да снимам, да конвентирам и така нататък. Затова съвсем малко ще покараме и след това не бях качвал много дълъг епизод, сигурно по 5-6 дена. Искам да кажа, че един момент само. И така, отново съм тук. Искам да кажа, че сега в момента снимам 5 епизод, но може би днес ще кача там 3 епизод, мисля, че се пада, да. И днес не снимам 5, снимам 4, прощавайте. Така че това е епизод 4, днес може би ще бъде качен епизод 3, ще видим, има време. О, тук, много лоша катастрофа. Се получи. Все пак ви благодаря, че има там на първите 2 клипа по 15 харесвания, по 15 гледания някъде. Ето тук обичам аз да карам тесните улички. И за съжаление връщаме се на летището. Просто няма как много смисъл, нали, голям епизод да снимам, няма време кога и да коментирам и така нататък. А пък може и 2 епизода наведнъж. Смисъл, нали, сега като коментирам този, понеже той няма да е дълъг, ще видим, но не знам. Може 2 епизода да кача едновременно. Аз избрах малко по-дълъг маршрут, така че уоу, добър скок тук се получи. Така че епизода пак може да стане около 4-5 минути или нещо подобно. Даже може и да е по-дълъг. Не знам, като коментирам, там ще видим. Искам да ви кажа, че успях да инсталирам Bullmod 3 на PES 2013, така че може и скоро там да започна на Master Leader-та. Но не знам, имам много работа тази седмица, затова може би няма да има много дълго време епизод на Need for Speed. Но когато имам време, ще снимам. И ето виждате, връщаме се на летището вече с доста голяма скорост от това. Дрифт малко не сме правили в този епизод. И така да паркираме.
И така, това беше всичко от четвърти епизод на Need for Speed Underground 2 сезон 1. Това бях аз, Радио Геймплеер 2000, така че скоро.